Здравейте и добре дошли в курса разработване на уебсайтове с помощта на HTML и CSS. Този курс е един от най-лесните курсове, които има в нашия сайт и в него ще научите как да правите собствени статични уебсайтове с помощта на HTML. Това е език. Всяка една страница е писана на HTML и CSS, независимо дали е конфигуриран чрез алгоритми или на ръка, но в крайна сметка всичко се свежда до HTML. Нека ви покажа. Отваряме някаква страница, например Google, и отиваме на More Tools, View Source. Това е HTML. Не искам да ви плаша, но това точно не е HTML. Това е jQuery, JavaScript. Но нека да започнем. За този курс ще използваме Notepad++. Нека ви покажа къде да се свалим. Download и сваляме последната версия на Notepad++. Това е един редактор, който е препоръчително добър, според мен, за начинаещи. Сега се правя на папка HTML, моята е на десктопа. Нека директно да започнем. Ще сложим линкове към документация, ако някой иска повече теория, но според мен по-интересно е директно да почнем да пишем. Ще създадем един текстов файл с завършване .html. Така, този файл, като го отворим, празна страница. Нормално, нищо не сме писали. Нека да го отворим с Notepad++, редактора, който ви показах. Сега, винаги в началото на HTML документ пишем doctype. Така, браузъра, като отвори този документ, веднага разбира, че тук ще има HTML код. HTML документа започва е структуриран само с тагове. Отварящ и затварящ. Главният таг в HTML е HTML. И отваряме и затваряме. Както виждате. В HTML имаме тага body. Тага body, в него ще ни се съдържа цялото съдържание на веб страницата. Може би се досещате. Имаме и таговете head и title. Също. Така. В тага head може да включим линковете към CSS файлове, към JavaScript файлове, да пишем собствен CSS. И в тага title може да зададем името на нашата страница. Например, index. Сейфваме. Като го стартираме, виждаме, че тук се изписва индекс. Общо за това прави title. Сега, нека в бодито да ви покажа първо какво е таговете за заглавия. Те са от 1 до 6, от H1 до H6. Нека ви покажа сега. H1. Колкото по-голям става хединга, толкова повече намалява шрифта на текста. Естествено, в CSS-а може да си го направим по наш избор колко да е голям, но за сега ще го разбираме, че колкото повече нараства хединга, по-малък става шрифт. Сейфваме, стартираме и ето виждаме. По-голям текст, по-малък и постепенно става доста мъничък. Така, толкова за хединга.
Нека ви покажа сега и за параграфите. Какво е параграф? Всеки параграф е на нов ред. Тага за параграф е P. От параграф, може би. Когато напишем нещо в този параграф, например линия 1, всеки един от тези параграфи ще е на нов ред. Може да го кажем на български абзац. Нов абзац. Това се използва, ако имаме много текст и искаме всичко да е структурирано. Например, единия параграф ни е... Нека това да го копираме много пъти. Копираме го. Стартираме. Вижте как се пренапълва. Не изглежда хубаво. Никак даже. Но, когато направим с параграфчета, нека затворим тук единия. Тук да отворим друг. Тук някъде да го затворим. Тук да отворим. Сейфваме, стартираме да видим какво се е получило и изглежда много по-структурирано. Общо взето това се използват параграфите. Друго какво да ви покажа като за първи урок. Мисля, че това ви е напълно достатъчно за сега. Но в сайта ни може да намерите линкове към документация и очаквайте следващото видео. Благодаря ви, че гледахте.